даде на себе си църква славна, без петно и без бръчка. Ох, колко ми се доспа, колко съм изморена. Ще се легна, за да се почина, докато чакам моя младоженец. Гледахте ме, как се шумалям. Гледахте ме, как бавно угасвам, как ставам сянка на себе си. И никой ми подаде ръка. Всички извръщате поглед от мене. А вместо това можете да им помогнете, можете да им подадете ръка, за да дойде на служение и на молитвени събирания. Казвате, той сам си го направи. Но никой не се замисли, че аз имам нужда от пол. Всеки път, когато ме отворихте, аз и моя брат се другирахме. Всеки път искахме да бъдем част от вас, да се молим на Бог, да ходим на молитвени събрания, но вие не отхвърляхте. Всеки път. Църкво, събуди се! Църкво, помогни ни! Искаме да сме свободни! Семейството ми отново настоява да ходя на църква. До вечера моите приятели ме викат на парти и не знам двумя се да отида на църква или да отида на парти. А пък и младежите от църквата ме гледат с презрение. Не знам, трябва да взема правилното решение. Не, най-добре е да отида на църква, защото така е най-добре. Църква, помогни ми. Искам да се променя. Помогни ми. Да си оставите. Не си неделя. Църква имаме. Няма да мога да отида. Ще си остана вкъщи да си свърша работата. Ще си пия на кафето, трябва да чистя, трябва да готвя. Пак ще я пропусна, друг път ще отида. И сестрите не ме търсят. И на молитвено не отивам вече. Какво ще правя? Другата седмица ще отида, но ако сестрите ми питат, че ако не мога да отида, ще им кажа, че имах работа. Ще го пропусна и този път. Ще ви се размине. Църкво, помогни ми. Помогни ми да ти отделям повече време и да не отсъствам в твоите служби. Че съм в депресия, че лоши мисли ме нападат постоянно. Не издържам вече. Искам да съм свободна. Не мога да ям, не мога да спя. Няма кой да ме
помогне. Сама съм. Боря се сама с всичко. Сама съм срещу всички. Църква, събуди се. Имам нужда от свобода. Боже, аз съм вярващ, но от време на време не чувствам моята духовност. Господи, моля, желая повече мъдрост и знание, които тези блага да помогнат на моите приятели да се спасят чрез Тебе. Църкво, събуди се, помогни ми, че да мога и на други да помогна. Не знам, братко, откакто родителите ни починаха, никой не ни помага. Братко, нали казаха, елате при църквата и ще ви помогнем, а никой не ни забелязва. Знам, братко, това е любов от днешното време. Чувам пастора, всяка служба говори за любов, а към нас никаква. Не знам. В старото ни място беше по-добре. Поне ни помагаха, даваха ни храна. Да, моля ти се, помогни ни. Братко, видя ли, даже не ни погледна. Да, братко, това ли е християнството в днешното време? Ако това е християнството, аз не искам да бъда християнин. Нека се покорим и молим църквата за помощ. Църкво, помогни ни, не заспивай, забележи ни.
да им подадеш ръка, да покажеш колко съм добър и каква голяма любов имам към тях. Прости ми, аз съжалявам. Не трябваше да правя това. Трябваше да им помогна и да им подам ръка, когато те имаха нужда от мен. А не да се прави, че не ги виждам и да ги обягвам. Трябваше да им помогна да се доближат до теб и да видят твоето лице. Прощавам ти. Когато всички трудни обременени при мен, аз ще ви помогна. Нека всеки, който иска вяра, ще му се даде. Не се отчаивай, защото аз съм с теб. Не се ужасявай, защото аз съм твой Бог. Ще ти помогна ще те укрепя, ще ти помогна с правилната си десница. Но първо търсете Неговото царство и Неговата правда. И всичко останало ще ви се прибави. И така, ако Синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Алелуя, алелуя. Слава да бъде на Бог. Виждаме, че днес, ако една църква е с игото на света, ако е с теглото на света, виждаме, че в тази църква няма как да освобождава хората. Не е, че самата сграда, не е, че самият имот, а църквата днес сме ние, братя и сестри. Църквата сме ние. Ако ние не помогнем и не дадем вяра, не дадем мир чрез силата на Исус Христос, и не помогнем на тези хора, които ровят в кошовите, ако ние не помогнем на тези, които са зависими от тези нелегални вещества, тогава виждаме, че защо се казваме и наричаме, че сме Божии деца. Но днес аз вярвам, че тази година, след тази сценка, всеки един ще има Божие сърце в себе си. Всеки един ще бъде готов да помогне, за да имат тези хора друга съдба и друг живот. Затова бъдете благословени. Вярвам, че тази църква оаза на любовта не е тази заспалата църква, а тази църква оаза с любовта, с помощта на Бога. В нея има живот на изобилие.